14 юни. Новата седмица. Новата седмица, новите предизвикателства, новите идеи, разбира се, нов начин. Нов начин да погледнем на идващите дни. Предложението ми за тази седмица е как да станем по-добри. How to get better. Как да станем по-добри в кое? В това, което вършим. И съответно да положим усилия, от една страна да помислим, евентуално да се образоваме малко повече, може би ще ни трябва повече изследване, а някои зони са останали непомислени от живота ни и съответно имаме възможността да коригираме някои свои грешки или пък да ги предотвратим, можем да спрем на време и разбира се можем изобщо да не тръгнем в дадена посока, която не е особено благоприятна. Естествено, как да живеем по-добре е един от аспектите. Нали, как да бъдем по-добри, как да правим нещата по-добре. Чудесно. Нали, ако аз съм преводач, ето днес имаме петица. Ако аз съм преводач, как да стана по-добър преводач? Това е моя въпрос. Работя. По кое работя? Работя, примерно, по речниковия си запас. По-добър преводач означава да виждам по-добре. Ако чета текстове, да кажем, да чувам по-добре, ако слушам гласове, нали? Да записвам по-добре, да се изразявам по-добре, да си оправя правописа, да си оправя правоговора. Ако работя между два езика, например и двата ми езика не са майчиния ми език, т.е. не съм се родил в такава страна. Веднъж превеждах от руски на английски, от английски на руски също. Беше 2017, ако не греша, и трябваше да си оправя със сигурност руския. Знаете, че превода в едната посока е по-предизвикателен. Нали? Например, ако учиш английски, от английски на български ти е по-лесно, обаче от български на английски вече е друга ситуацията. Двупосочно да превеждаш еднакво добре, това е различно. Нали? Тоест, трябва да си настроиш мисълта, трябва да си бърз освен това, трябва да си точен, да си пунктуален. Не знам дали сте забелязвали. Обикновено, когато има среща на държавен глава, двама души, представители на две страни, има преводач на единия и преводач на другия. И най-вероятно превода, разбирате кой е, нали? Те стоят от двете страни. Тоест, аз превеждам на нашия премиер, примерно, а другия преводач на другия премиер. Много рядко може да се стигне до това един преводач да превежда и на двамата. Трябва да е много добър. Нали? Точно заради този елемент на майчиния език. И разбира се, има различни ситуации. Можем много примери да дадем. Продължавам да настоявам, че най-важно е вие да откриете собствените си примери. И не просто да ги откриете, а да заживеете по-добре. Тоест, когато разберете нещо, когато намерите конкретиката в живота си, днеска се наложи да дам, тогава най-вероятно ще успеете повече, отколкото с чужд пример. Днес се наложи да дам аз пример за наш човек, който си играе с така чужди деца на място, на което не сме препоръчени. И трябваше да дам пример. И дадох пример, ако си годеник, имаш годеница, ще бъдеш съпруг. Значи трябва да си лоялен. Нямаш работа с други жени, нямаш работа с приятелки, нямаш работа да излизаш, нали? Да ходиш по баровете. Имаш си жена, имаш си съпруга. Това не означава да спреш целия си живот, но трябва много да внимаваш. Къде си, какво си, как си. И съответно, който пък не е с годеницата, който не е с бъдещата си съпруга, а е с други, трябва да знаем, че най-вероятно ще има проблеми. Не препоръчваме ергенски партията, не препоръчваме мумински партията. Нали? Защо? Защото и търсим лоялност. А не, ами те, хората, нали, така правят, подаряват си пръстени, после имат партии на едната страна, на другата страна. Не. Това е разврат. Това е глупост, освен това. Това е разруха. И даде, ма, нали, на времето е имало мъжки седенки, там или женски седенки. Въпрос е, това помага на човека да поддържа добър морал или лош. А ако става въпрос за лош морал, нямаш никаква работа с други хора. Ако хората, с които се събираш, са с по-слаб морал от твоя, нямаш работа с тях. Това е и по същия начин. Дали става въпрос за вашите деца или за вас самите. Надявам се да разбирате тези примери. Как да стана по-добър?
How to get better. Как да бъдеш по-добър. Значи, едното е как да бъда по-добър преводач. Например, като не изкривявам. Тоест, максимално достоверно предавам думите на говорещия. Не си добавям, не украсявам, не вкарвам собствените си идеи и интереси. Максимално сухо, постно, без да украсявам. Пак казвам, без да украсявам. Това, между другото, е свързано и с усмица, строгост, дисциплинираност. Естествено, има вариант да използвам подсветист речник или подсветист език от говорещия, но тогава има опасност да заблудя някаква група хора. И така, как да стана по-добър? Например, като правя по-добре това, което е характерно. Тоест, имате, например, човек, който прави златни изделия, златар. Може да бъде някаква форма на художник. Просто прави картини от злато. Или дърводелец, някой, който прави картини от дърво. Първо, едното е да ги рисува, второ е да ги пресъздава. Т.е. първо на хартия скицира, след това да работи по-добре с релеф, по-добър материал, по-добро дърво, по-добри инструменти, те съответно да бъдат по-добре поддържани. Ето такива неща. Какво съм художник? Какво имам да правя? Да рисувам по-добре, да имам по-точно око, по-добре да пресъздавам перспектива, или дълбочина. Разбрахте идеите. Ето това са елементи. Има елементи. Да бъда по-добър художник, както да бъда по-добър преводач, изисква различни неща. Да бъда по-добър баща. Какво означава да бъдеш по-добър баща? По-добър баща какво значи? Пример, да нося повече пари вкъщи. И може да означава да защитавам повече децата си. Или да бъда по-строг с тях. Какво означава да бъда по-добър баща? Докато се подготвях за този разговор, си мислих за... само преди... Айде не 40, а преди 50-60 години да си добър баща означава да си ползваш колана, за да си наказваш децата, особено синовете на не. И сега не мисля, че е приемливо. Не мисля, че е приемливо някой да бие децата си с колан. 2021 година, не? Или синовете. Няма значение. Сега... Има други обстоятелства, има други времена. Не само защото ще то изкажат в мрежата или ще те обадят на социалните, но според някакво време, място и обстоятелства. Все пак, времената са различни, времената са други. Да си добър баща означава не просто да имат децата ти хляб. Да си добър баща може да означава поне ни маратонки и найки да имат децата. Знам ли какво е добър баща? Добър баща Шлосер, добър баща работеш в сервиз за коли или за автобуси. Това е един вид добър баща. Ако бащата е професор, друг вид добър баща, със сигурност има универсални неща. Със сигурност има универсални неща и все пак. Конкретика. Онзи ден, дедето ми искаше едното. Искаше нещо да си купи във връзка с игри, турнири, виртуални събития. И аз се разсмях и казах, разбира се, че ще ти купя. Знаеш ли колко сме спестили от цирк? Аз не съм водил децата си на цирк, следователно имам предостатъчно пари. Тоест, родителя се грижи, например, за забавленията на децата си. Той им купува подаръци, но трябва да са и съответни. Значи, на времето не можеш да ги заведеш на панаир просто. Да? Децата искат други неща, интересуват се от други неща. За тях живот и забавление вече значи нещо различно. За тях... Всичко е различно. Желанията са различни. От друга страна има и общи неща, има универсални неща. И ние имаме да намираме отново и принципното, и конкретното. И, който прави подарък, който е, как да кажа, достоверен на неговия вкус. Чудесно. Да познаваш собствения си вкус и стандарт е важно. Но пък да подариш нещо, което другата страна изобщо няма да оцени, дори напротив. Типа грозен пуловер от Леля. Или някакви дрехи, които никога няма да облека. Ето, разбрахте идеята. Трябва да е нещо общо. Тоест, да, и аз да искам да го подаря, но и другия да хареса този подарък и да иска да го получи. Ако не се получи, значи трябва да измисля нещо различно. Ето това. Ето и преводи отново. И така, как да стана по-добър? Как да стана по-добър баща? Как да стана по-добра майка? Задайте си тези въпроси. Направете си някакви списъци. Как да стана по-добър син? Как да стана по-добра дъщеря? Това са все въпроси по единица и двойка. И пак, време, място, обстоятелства. По-често да се виждаме с майка ми на видео или какво, или по-често да излизаме заедно или да си говорим. Има вече пак различни неща. Ако майка ти примерно шие на машина, можеш да й купиш нова машина или да й купиш платове или да й купиш нещо, което ще помогне. Ако майка ти е преводач, направи нещо за новите й книги или пък
Разбрахте идеята. Това е. Тоест, да си син, да си дъщеря не е само принципно положение. Нали? Да им даваш пари, да изплащаш кармичните си задължения. Това е много съществено. Нали? Да подкрепяте баща си и майка си е важно. Това е част от духовната школа и съответно препоръките на това, което бихме нарекли запазените в Ориента и в Далечния изток. Правила. Ти си кармично задължен. Не? Ето, ние сме преподаватели някои от нас, аз съм преподавател също, в някои видове йога. И съответно, да, това е. Йога не в тесния смисъл, по-скоро в широкия смисъл, но ние учим курсистите да подкрепят родителите си. Не да стават йоги, а да подкрепят родителите си. Нали? Помагайте им, давайте им пари, разбира се, да им даваш пари не е достатъчно, но пък те са ти дали всичко материално. Грижи се за тяхното материално добруване. Те са ти дали несъмнено емоция и любов. Давай им любов и емоция, колкото можеш. Може би не говориш техния емоционален език, може би не говориш езика на обичта, но със сигурност те са ти дали да научиш кой според тях. Просто се вгледай, кой според тях е езика на обичта. Може би ти си развил някакви други разбирания за обичта, но не си забравил и техния, нали? Така че можеш да откриеш в себе си как да говориш езика на любовта, нали? Love more, live more. Обичай повече, живей повече. И естествено помагай на хората, на които държиш. Ето като син, като дъщеря, разбира се като партньор. Служенето към партньора, служенето към съпруга ни, към съпругата ни е много важно. Някой от нас може би не трябва, но традиционно ние имаме да се посвещаваме на партньорите си, имаме да се посветим на мъжа си, на жена си, на съпрузите си. Това е. Така че отново ние трябва да проверим какъв е случая, как да бъдем по-добър партньор, какво означава по-добър партньор. Ние не сме просто физическо същество. Ние сме интелектуално същество, ментално същество. Как да бъда по-добър в мисленето си, в изразяването. How to be a better talker. Как да бъда по-добър говорител. Как да бъда по-красноречив. Но как да бъда по-добър слушател, може да се окаже не по-малко важно. Поне равно важни са. Но преди да заговориш, не забравяй, че трябва да си слушал много внимателно. И то не е само думите. Хората рядко казват това, което мислят. Бих казал, рядко го казват добре. Ето и пак петица, седмица, двойка, седмица. Объркваме се. Нито това мислим, нито това казваме, ама то това излиза, че сме мислили, ама ние не го мислим. Това излиза, че сме искали, абе не сме искали това. Това излиза, че сме правили... И малко така се получава, като аз исках да сме щастливи, затова излизах с тези момичета, защото исках да сме щастливи. Когато сме заедно, нали, вече нямаше да ходя по момичета. Абе, юнак, осъзнай се. Аз съм получавал такива съвети. Я иди, нали, я си походи с тая луная, а пък после, нали, като се ожениш, вече да си останеш в къщата. Че да не ти се прииска след време. Това не са най-благочестивите съвети. Със сигурност не е най-високото ниво на целомъдрие. Сега, има хора, за които целомъдрието е безумие и е глупост. Има други, за които целомъдрието си е много уместно. Така, има универсални стойности. Може да не сте там. Може хората около вас да не са там. И все пак. Нали, ето ви как да живеем по-добре. Как да живеем по-добре, като живеем по-етично. Всеки от нас може да подобрява етиката си всеки ден. Нали, как да станем по-добри? Много просто. Нали, дали ще съм въглищар или ковач, има ли значение? Просто ще бъда честен въглищар. Честен ковач. Ако съм златар, чудесно. Честен златар. Ако съм художник, честен художник. Ако съм каменар, честен каменар. Ако съм каменоделец или миньор, честен каменоделец и миньор. Да си честен. Да си открит. Това не е чак толкова лесно, както забелязваме. Да си открит. Да питаш. Като питаш. Като питаш е може би най-важният отговор. Като питаш. Като се вслушваш в отговора. Като си прозорлив. Като си разумен. Ето ви отговори. Ето така ставаш по-добър. Какъвто и да си. Да си работлив. Да си работлив. Какъв ще бъдеш без значение? Дали ще си каменар, каменоделец? Трудолюбив. Каквото и да си. Басист, барабанист, художник, сценограф, танцьорка, ритмична гимнастика, художествена гимнастика, спортна гимнастика. Трудолюбив, честен. Да не нараняваш. Пази себе си, пази другите. Ето ви. Как да стана по-добър? По-добър какво? Какво сте вие? Какво работите? Как да станете по-добър такъв? Каква е длъжността ви? Как да станете?
След това, вие сте подчинен или вие сте шеф? Как да стана по-добър подчинен? Чудесно, повечето от нас имат хора и под себе си. Особено с годините, нали? Как да стана по-добър шеф? Или пряк ръководител, или пряк началник. Направете си списък. Много е важно да давате насоки на хората си. Това е грешно, не го прави. Това избягва и това не го прави. Помагайте навсякъде. Разпишете неща. Предложете някакви принципни положения. Кажете си, мога ли да направя не просто това нещо, частен разговор, мога ли да го направя част от общата ни култура в организацията? Защо трябва да наемаме чужда фирма, за да ни напишат някакви пиари или момчета и момичета от университета да напишат някакви неща, които и ние можем да правим? Защо трябва да преписват от интернет? Защо трябва да си измислят и да лъжат, да крадат чужди убеждения, вместо ние, тези, които работим тук и особено аз, който разбирам за какво става дума, вместо аз да напиша няколко предложения, етични, мога да не ги налагам, мога да ги предложа на хората над мен. Нали? Моите ръководители или на началството, както казваха на времето, на менеджмента, нека да ги обсъдят. Имаме нужда от това, защо трябва да говоря частно с всеки. Нали всички се нуждаем от по-добри процедури. Айде да видим кои са процедурите, нека да ги съблюдаваме. Нека всички да знаем, че не е добре да бъдеш нелоялен. Нека всички да знаем, че не е добре да лъжеш. Нека всички да знаем, че не е добре да мързелуваш. Нека всички да знаем, че не е добре да даваш лош пример. Нека всички да знаем, че хората ни гледат рано или късно и че ще станем причина за нещо лошо. Ако аз се отклоня, други ще се отклонят. Ако аз се отцепя, други ще се отцепят. Ако аз не общувам, други няма да общуват. Дори да не е гласно, не гласно, аз им давам позволението. Прави като мен. Или можеш да правиш като мен. Дали ще бъдем приятели или роднини. Ние даваме на хората пример. Ние даваме съответно своето позволение с поведението си. 5727. Днешните числа. Утре 689, вторник. Сряда 795. Четвъртък 813. Петък 926. Всяко число. Как може да бъде добро? По-добро. Събота 1.38, неделя 2.4, 1.4. Как да бъда по-добра двойка? Как да бъда по-добра четворка? Как да бъда по-добра единица? Което е числото ви? Какво правят четворките? Какво правя аз? Тоест, едното е конкретиката. В моя живот какво имам да подобря? Нали, крайна сметка нещо, което е близко, разбираемо за всеки. После, тези от нас, които знаят повече и разбират повече, хайде помислете как можете да бъдете по-добри. Число на душата, число на съдбата. И разбира се число на метода, задължително. Да? Хайде, успешна седмица и ще говорим пак.